Направи си фокуса ще. Добре. Паркалите се прощаваме. Паркалите са посветени на Лупо. Лупо е вълк, на тиск сещат се, предполагам. Ще ви прочета кратка извадка от Празник на изобилието, древния Рим, посветени първоначално на покровителя на вълците Луперк, който е предмол вълците, чието култ се следва в в този ден подложат на платинския хълм. Жиците, наречени луперци, пренасят жертва в ликочета. След това намятат върху голите стела прясно другите кози и обикарат по латинския хълм, а най-стават шапки. Стремейки се да ловят и завържат средна козя кожа. Жените ги удрят с камшици от същата кожа. Всеки срещнат жените доброволно се оставя на ударите, защото са поред гарантите на носо плодовитост. Според гарантите на носо плодовитостта, в крайна сметка, завършва с така нареченото раждане. Наблюдавате в момента Брат Ботев. Точно там, където са за пак ще бъде Fox на Майк and Sheep. Защо? Те добре към безкрайност, те безкрайност. Така, аз снимаме комина, сега фалически символ, като всеки друг комин, разбира се. Така, предишния ден се е посвещавал на римската богиня на брака, майчето и жените Юнона. Има една Юнона монета, от нея е думата монета, но това е отделна тема. През този ден девойките пише любовни писма, слагали ги в голямо урно кърнали. След това мъжете ги изваждали. Всеки мъж трябвало да охажда девойката. Според друга версия е карала една година пробен брак, както и да е. Охажва девойката, вечерно писмо изтегва според волята на боговете. Луперкалите са в основата на днешния празник, наречен Свети Валентин. Има там една легенда, че Валентин бил педерас и съответно той е бил венчавал хомосексуални бракове в римската войска, с което на по-късен етап от християнството не се гледа пророк. Трябва Рим не е имало педофилия, педерастия или нещо, всеки е такова, когато не се дава.